Този аранжимент, тази обработка на тази страхотна българска песен. Мария Димитрова, една невероятна певица, много и се радвам, много и се възхищавам и съм нейният почитател и фен. Благодаря и приятели, искам да пожелая на всички през новата година да са живи и здрави, болести да ни ги ловят, всичко лошо да бяга от тях, повече просперитет за България, успешна 2021. Много любов от мен!